Няма ме дублираш вече, какво е това Вяра ще го дублиране? вземе с много. Какво ми дублираш? Аз казах, че се пускам напред. Добре хора, те вече трябва да минете насам. Той 40-ката имаме. Това аз имам още един изстрел, първи му убият. Оп, се идвам. Ама айде Не, ли играй, зажимаме една, ще умра така. Но аз така или иначе някакво правя. Просто е това тук трябва да се убие. Нашите хора трябва агресивно ей тука. Да, айде. Ама излезем ли? Пепе, няма нужда. Тръгваме и това е какво стане. Не е така. По-добре не знам да бе. Има 10 нищо Еми, Не е това е така, човек. бе. Един бачат. Абе, не трябваше да бута дуел на Коврен. Бах ти, ей, малък. Остави го сега, борим, защото решил е така го правим. Тук щях да им спрем трите танка. Блей, ти трябва да помогнеш. Виж, правя, на вас ли е? Да. Дай му шот. Дадах на чифтените оттатък. Те сега от тук трябва да бият по тея, те само се прикрийте. А този? Тия как не минаха в град? Битата на топ последния на пета линия ще направим много серия. Ей, тоя. Да, точно това. Аре, то си направете го. Аре, Лей, ти бяра. Трило е. Джинджи Ето. малък. Не трябваше да натискаме, тук ти беше Блей, шотен чифтан. Вико, кой е по-напред? Ти бяра ли чифтена? Една са половината, бутат половината, не ако се изпълня една команда от всички хора, няма да се разбере. Не трябваше да бутаме. Баунснал го отзадно, брат. Треворе, в момента си И бяра. не можеш нищо да Бяра, убиеш. може някой да го вземе или абсурд? Ника шанс. То с малкият Блейд, 10 система странично, направо странично, отзад. Блейд, не бутай, не Много бутай. са човек, не е само това, аз искам, защото ние поне да ми Убил, отворя. биш. Не може, той ще избяга. Бяра, Браво, му въртите Блейд. това. Аз ще ви помогна 7 секунди. Леокса, след ако затвори затвори шотния, един шотния танк, затвори. А, Окси и този, ако можеш, Окси и този. 140-ката, където е на 140 живота. Браво, предатора, убиваш и 277. Няма с чупен двигател сам. Той се спря в последния момент, това педерас. Да, Блейд, във веригата. Това верига, бе, брат. той е пълен. Няма баунснал го. Еми Това няма, не не тия трябваше. мини пак. Е, там не трябваше да бутат, където бяхме Батидо и Пепе и аз. В момента, в който те тръгнаха, 3 танка влезнаха странично. Само ще ви кажа, че ме объркахте, защото тръгнах да правя нещо съвсем. Трябваше да затворя първо шотния чифтън да ви Предатор, помогна. не давай да не, те удари това. Скри се за Не бе, скалата. предатора, скри се от скалата, защо му да ще бие? Браво. Браво. Ама, Ще че ето с Да, набая аз кръв. умирам с малко. Това е Да. много пълен, дето мигате на него. Другия е лесен, другия е на 100 кръв. другия 140. Да, он е... Да, 1164 общо, значи он е Ако се около покаже 1000. леко на храста да го Ако можеш спотне, ли ако изстрел да дам, оксата който може няма да да го остава в удари. никакъв случай. Аз то ще го взема, дето е на малкото, ма другия ще ми ебе майка след малко. Въпросът е дали ще може наше да влезе първи в капа, ама Можеш да светниш нещо. Не, Стрелям преди да умра. те ще тръгнат към капа най-вероятно. Иди в капа. ето го пред тебе. Баунс. Къв пауза. Предатора е влез капа, това ти е единствения шанс. Ето, той има... Това е залога вече. И централ. Това по-рано минута е по Той не може Това да атака ли това беше ли мисля. защита? Атака. Так. Сега сме на минимал, брат. Да. Очи са биш тогава, няма смисъл капа. Не бе, Той сме да в става, капа да. Няма е. смисъл, той не може да стигне. Ема дама сака сли втория шкапнат. Тя свърши, бе. Да. Тя и да е реми, пак е загуба за нас. Как положим? Вървим на предатора. Нема залпа. Първи. Баунснах, поне шотния чифтън в газа, ето шот, ако не беше бях го баунснал, един шот по-рано, щях да ударя други. Бяха ми щупели двигателя, ебарата ми чупи мотора. Аз знаех, че Арто ще удари това до мене и затова излизах от левата страна, за да бех приготвил фугас за това, къде се покаже горе на стоя нещо на купол. Исках да го сваля, затова му дах да набие, ще го прецелах хубаво. Ама
така решихте да се крие за това. За да му остане само един трябва танк. Томи, като си казваш командите, казваш влизаме и край, няма чудим се, ще влизаме, няма влизаме. Влизаме. Защото едните момчета тръгват се чуят, сега ще влизаме или няма влизаме. Добре, бат Дидо, казвам. Когато кажа влизане, бат Дидо, и половината ми седите и ми снайпите, какво искаш? Значи веднъж не е станало да кажа команда и всички да я направите. Все някой нещо не е доразбрал. Малко. Ами аз просто казах, че няма да стане, защото първо, че бех на ланшот. Точно. Второ, че Аз три също танка бях ме шотен. снайпат от там, дето не ги виждам. Точно. Аз също бях шотен. И също те имаха много танкове, които снайпиха. А ние не Добре. виждаме. Ние виждаме Добре. два. Аз за това казах, че Дишайте. няма да стане, защото ти няма как да го видиш на Дишайте, момента. всеки един предатора. танк. Добре, съгласих се. Аз съм виновен, съжалявам. Не бе, не ти си виновен ти, просто. Тей, Томи, на тази айде, карта ще бе. фанеш ли прав втора линия или не? Не. Добре. 279 да седи, 4 чифтена да седи, ден пускаме руски медиум. Трейл стани с CBR. Лъчка, махаме го, това е старо, пускаме 907. Да фето да седи бързо. Това не е ли мини? Да, мини искам. Танк, няма да ги кампим. Ние пазим. Знам, че пазим. Първа втора линия какво ще оставиш и как ще го играеш? Ще го играя с хил, взимаме всичко, с това тук и ще го оставя един в дупката, който да я гледа. Тук се не знам за те дали не е вариант просто за стън да ми играеш. Не, защото ако фанеш първа втора линия, аз ще играя на C1. Ако няма ги фанеш, ще играя на A1. Да, и цъкай си едно. Просто има едно на ум да пуснеш бомбите. Тя поразвия дали ще имат артилерия, после може да играе друго място. Дивизион. И тия шамшали сега ще мотат до последно. Намотат, каквото е се случи, още една битка. Много хевите е. Този път ще играят за центъра. Да, че има ръш. С руския дестройер отпред. 57-ниците за чифтените да помпат. Което означава и BR-а, TVP-то и 2 милиума взимаме хила. 279 с един чифтън закамфват тука, другите закамфват тука. Един трябва да влезе тука задължително, примерно един чифтън. Влязам, аз ще вляза, ама не знам как ще вземеш хила с тези стивети ти ви пита. Не мога да го вземем, те ще го разстрелят. И той иска Добре, да няма взема го вземем, хила. ще ги закамфим. Ама не, ако вземеш хила, вземи го с всичките минимум. Добре, ай всички минимум на хила. Ай. Ама после като напушна, И като напушнат, те излизат на крос. 257 хевита. Не трябваше да си първи Томи. Чекат, наредиха се. Абе не е проблем, бе. Хващайте ги на ауто им бой. TVP-то няма баунс. Оп, сори. А, така. Нищо, качайте сега. Турменторе не бутай, Не. турменторе ти остани. Изтегли Бадидо, изтегли. Сега, другите просто... Бача Просто да тръж. нас. Един от хила да поеме бата. Оп, 50 в кръв е 57 влиза. ниците Те поемете гърба. Абе, Ние кой ще не, бе? пазим центъра. Поемете го всички гърба, ние пазим центъра. Не Мелките всички. трябва Той е да не хваща гърба, той е да си пази центъра. Пача ги Разпукаме отгоре. Стой да фейс, да фейс. Too late. Сега са на крозер, хора, бой, бе. 57 мака на 1500. Хвачиха медиуми на той. Добре, мелките трябва да прибием тя в център, в хилата. Хвачиха медиуми на остров.
Айде, чифта ни Пано, качват, лъчка. обърнете И бяра, се, и бяра. Барата отива за Арцидо. Бачат минава. Странджо, Бата. обърнете се, припим чифтаните, бе. Чифтаните са съборете играта Чубе. в това. Аз съм чак. Да, знаем. Бачат. Треворе, Бата, Крис. бата. Ай, ти чифта му отзад е, блейд. Вико, стрелям. Още един Ами, чифта не кой остана, по-напред? убивайте го. Имаме 900 седмици по... Наше, Абе, гледайте, елате ще ги предаш свалите. клиента Аре, от това нас. милион, ти са Слизайте отгорил. отгоре, бе. Дей си ги убийте тия два Отзад. танка. Ден слезе. Няма, Матео. От тук ме бият Стиви Пита и 140. Ай, под него е майка за него. 10 места стрелям, човеко. Пак не мога на смок. Бра, наша е битката. Бата отзад. Да фе. Влизайте ги, припейте. Ден, отиди за бата. Ай, екипата, отваря го. Няма тук бат. Има. Там е, зад къща стоя. Браво, е, GG, бе. Але тук се чудя по кого да стрелям по-напред, разбирате? Чифта на се кача, човеко. Трябваше да слагам фугасите. Не, защото нашите на Ахила не си гледат минимапа, ми са дали Ами, зума. Аз Казах казах, им... не, имаше 900 серия, ако не са лъжали 140 пълна, която се подава само да стреля и се връща назад, пък ги вижда, че са два танка. Нали смисъл, момчета, това са вече собствени решения, които сами може да вземете. Добре. Винаги може да е по-зле. Ми, блейд, но си стрелял, бе. Човеко, какво да ти кажа, ако имах две пушки като Уно и пенетрация перфекта, повече чак да имам. Като не с италианските с двете пушки деца. Ай, сега. Оксана, имам въпрос. Тук? Само един ли? Да. Тук? Имаш ли как да ми даваш стън с 261? Само единствено Откъде трябва да откарано. играя? М? Откъде трябва да играя, за да стрелям там? Ами, тебе питам. Ти си Само, артилерия. само единствено от К1. Аз от всякъде почти мога да стрелям там с артилерия ти дам стан, но защото трябва да ставам с 260 единицата. Тя е много зле в момента. Добре, За бърз пусни тогава едно ГВ, защото искам нещо по-бързо просто Окса. Аз това съм пуснал, човек. Аз не гледам, извиня. Добре, четирите чифта на останат, Дафито да остане, всичко друго руски милми, Тревор един и Бяр. Това е. Как си разположиш танковете? Чифта ни с 279 бутат от тука, медиуми с 277 начало бутат от тук.